Здравейте, скъпи мои блеславчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, Блеслав, в нашия канал. Днес в рубриката ни отговор на един въпрос ще отговорим на въпрос, който вълнува всяка една дама, когато е в взаимоотношения, а именно това ли е човека, с който ще създадете семейство и връзка в бъдеще, която да е с устои и да се развива, да бъдете партньори в живота. Дай Боже, докато смъртта ви раздели, ако наистина това е вашия човек. Ще разгледаме в общата енергия, разбира се, за някои от вас ще резонира, за други не. Въпросът е твърде индивидуален и специфичен, за да бъде приета общата енергия за валидна за всеки. Така че ако искате такъв въпрос да зададем в личен прочит, пишете ми на blessedlovereading@gmail.com или на лично съобщение във Facebook. А днес ще видим в общата енергия какво е посланието. Подреждаме картите и разчитаме енергията. Това ли е мъжът, с когото ще създадете семейство в бъдеще, стабилна, сериозна връзка, партньора за вас? Казваме в бъдеще, защото всяка динамика е различна. При някои това бъдеще може да дойде след 6 месеца, при други да дойде след 2 години, примерно. Така че просто даваме срок на енергията да си поеме колкото е необходимо, за да ни даде финала. Финала ни интересува. Започваме с прочета на енергията. Това ли е мъжът, с който ще създадете в бъдеще семейство и връзка? Така, първото нещо, което излиза е, че с този човек, така както се развие вашата история, след малко ще видим как ще се развие, тази история е по съдба. Имаме енергията на колелото на съдбата и енергията на справедливостта, което ни дава, че тази история ще се развие така, както сте се разбрали като души, така както е предвидено във вашия съдбовен договор и ще се разгърне по енергията във физическата реалност, възможно най-справедливо и за Вселената, и за вас двамата като личности, като индивиди. Тази история, това, което виждаме, тя е за усъвършенстване на вашите характери, на вашата цялост и е свързан с мисията ви да станете хората, които сте дошли да станете на тази земя, пак по линия на съдбата. Тази история, тя е много дълбока и е свързана с определен набор от изпитания, които най-вече в тях е търпението и натрупването на ресурси като мъдрост, като знания, умения как да реагират в различни ситуации, като търпение. Тоест, това е история, която се развива бавно, защото е история, в която има много изводи и уроци, които трябва да се вземат. И сега да видим как тя ще се развие в крайна сметка. Това ли е човека, с който вие ще създадете семейство и връзка в бъдещето, сериозна, стабилна? За пореден път ни излиза енергията на колелото на съдбата, което показва, че това наистина е много сериозен, много сериозна кармична връзка. Под кармична, тук не го разбирате в негативен план, тя може да е щастлива развръзка, може и да е с нещастлива развръзка, но определено имаме болезнени процеси, през които се преминава за това ушлайфане, ако може да кажем, на характера и на душите, за да стигне до този баланс, който се появява. Този мъж, това, което трябва да знаете, че той ви обича и ще ви обича, но дали ще бъде готов да ви предложи живота и бъдещето, семейството, което искате, сега трябва да разберем до края на ридинга. За момента отсъства тази информация. Това ли е мъжът, с
когото ще създадете семейство в бъдеще. Това ли е той? Ето имаме споделена голяма любов като цяло. Ето пак той излиза в енергията на крал на чашите, което показва, че е влюбен във вас. И не е просто влюбен. Този човек обича и ще обича все по-силно и все по-болезнено ще става за него това да бъде далеч от вас. А, имаме енергията на The Lovers, което означава, че е възможно този човек да е в връзка паралелно, докато е с вас във връзка или да има връзка, която да му пречи да бъде с вас и това да е неговото изпитание и колело на съдбата. Тоест да избере вас и любовта пред тази връзка, която има в текущия момент. Така, до тук излиза мъжа ви обича, любовта е споделена, историята ще се развие според справедливостта на Вселената, той трябва да направи избор, който е болезнен и всичкото това нещо води до израстване на двама ви на ниво души. Това ли е мъжът, с който вие ще изградите семейство и бъдеще, да или не? Вие излизате в енергията на кралицата на чашите, той е краля на чашите и споделената любов. Имаме любов, имаме изпитания, имаме това да намериш ключа за следващия епизод в живота си и да посееш нещо ново и различно. До момента по-скоро се разкрива динамиката, но нямаме крайния резултат. Сега ще опитам още малко да доразвия енергията, да видим ще имаме ли крайния резултат. Това ли е мъжът, с който вие ще изградите връзка в бъдещето? Да или не? Говорим за семейна връзка. Така, скъпи мои, вижте как излиза Ten of Pentacles и The World, което показва, че ако този човек има връзка друга паралелна в текущия момент, той трябва да напусне тази връзка и да предложи да бъде с вас. За тези от вас, за други пък, може да има някакви други решения, които трябва да бъдат взети, но въпросът е, че този човек трябва да направи преход, трябва да направи някаква важна стъпка, за да бъде с вас. В крайна сметка ще направи тази стъпка. Пак излиза справедливостта, което значи каквото и да реши той, както да се развие вашата история, това ще бъде най-справедливата развръзка. Но искаме, имаме два пъти колелото на съдбата, два пъти справедливостта. И да попитаме за последно. Какво според Вселената е справедливо като развитие за вашата връзка? Според Вселената справедливо за вашата връзка е този човек да вземе своето решение и смело да го обяви, да каже какво иска, да го каже на глас, да го заземи, да го материализира. Обаче виждате как ми бяга, бяга ми договора, което означава бягам и договора, не го виждам в момента какъв е точно договора. Вижда се тази динамика, че нали, има любов, взаимно е, има препятствия, предизвикателства, че това е по съдба, че това ще донесе баланс накрая. Но не виждам какъв е договора. Какъв е договора? Как трябва да приключи тази история за вас двамата? Какъв е договора? Значи имаме това да бъдете заедно, въпреки препятствията и предизвикателствата. Такъв е договора. Което означава, че най-вероятно
Това е мъжът за вас. Но казвам най-вероятно, защото има някои моменти, в които енергията ми дава колебливост и не ми дава пълната картина все едно. Още един път да попитаме, това ли е човека, с който ще изградите семейство? Имаме енергията на семейството. Батерията, между другото, пада. Имаме енергията на семейството, но не е ясно какво решение ще вземе този човек. Въпреки това, той ще бъде спрятан.